Днес е важно да се обединим в подкрепа на лекарите, защото те се борят не за заплати, а за това нашите пари да се използват за нашето здраве. Важно е днес да подкрепим усилията на лекарите в борбата им срещу НЗОК и Министерство на здравеопазване и в усилията им да върнат средствата от здравни осигуровки, които всички ние плащаме в системата на здравеопазването. Това нещо не може така да продължава. Не може хората да имат лечебните заведения създадени, да имат квалифицираните специалисти все още, но ако продължаваме така и тези, които са останали тук, няма да могат да работят и те ще търсят по някакъв начин спасение. Това, което искаме, е да ни се даде възможност поне да работиме при условията на 2012 година. От името на Националната пациентска организация искам категорично да заявим, че заставаме зад вашите претенции и препоръки, които имате към НЗОК. Благодаря ви. Ние настояваме, заедно с нашите лекари, парите ни да се дават за нашето здраве, а не да стоят някакви неясни сметки за неясни цели. Гражданско движение днес приема всяко друго решение, различно от пълното удовлетворяване на исканията на лекарите за престъпления спрямо българския народ. Настояваме и за оставката на доктор Пламен Цеков като председател на НЗОК. Аз съм убеден, че победата ще бъде за нас. Победа! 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 Моето изчисление, което съм си направила за прогнозните ми лимитирани медицински направления и суми в левове за изследвания, се получава много любопитна статистика. Това означава, че аз имам право да дам само едно медицинско направление на ден. За кого да бъде предназначено това единствено направление? Просто не можеш да разчиташ на здравна каса. Това виждам като пациент. Ако нямаш пари, си оставен на произвола на съдбата или да те дават по телевизията, че искаш пари от някой за някоя операция.